I am in New York City. Хей всички, този влог ще бъде на български. Woohoo! Не знам как ще стане, ама нещо ще стане. Yeah, if you're English and you're watching this vlog is gonna be in Bulgarian. I've decided I'm gonna make one English video a week, one Bulgarian video a week, so everyone gets to watch something. If you're not cool with that, you can unsubscribe. I can't do anything about it. I don't want to make two channels, so stay or don't stay. But I know if you're a true supporter, you will stay, so that's all that matters to me. I'm not here for the subscribers or the views or the numbers. I'm here to entertain and have fun. Anyway, back to Bulgarian. Hey всички, как сте? Не знам какво ще говоря, ама ще се опитам колкото мога най-добре да направя първия ми влог на български. Какво става? Някой умира винаги. Alright. Ще става това. Трябва малко да се успокоиме всички. Свикнала съм аз на английски да говоря. Аз преди малко ви питах не всички, които ме правите following на Instagram, дали да взема смуди с peanut butter или almond butter, и almond butter победих. Ако живеете в Нью Йорк или отивате в Нью Йорк, потърсете Juice Generation. Focus on it. Focus on it. Juice Generation имат много хубави смудис, имат хубави acai bowls, имат хубави just everything. Днеска е много busy ден. Как беше busy? Не знам. Аз ще говоря малко и на английски, защото влогинг трябва да е по-така натурално и ако много мисля за какво говоря, няма да съм си себе си, ако може да ме разберете. Ако мисля за всяка дума, то дълго и широко ще стане. Затова малко ако говоря някакви думи на английски, извинявам се, питайте долу да ви преведа, ако трябва, или вие ще ме разберете. Все пак, знаете малко български. Български, английски. Трябва сега да... Целият багаж, както виждате, малко е свиняц, което на български не знам как се казва. Просто все едно свиня живява тук, което си е истина. Трябва да изчиста всичко, си набавя пак чантата и после местиме се в стая с едно момиче. Да ви обясня малко защо съм тук. Дошла съм в Нью Йорк да си помогна на сестра ми да си открие roommate с някой, с който да живее за един месец, защото е дошла тук да прави курс по английски. Тя говори английски, ама искам да кажа по-добре да стане на английски. По-добра стане на английски. И дошла съм и да помогна за всичко това, да не е сама, защото никога не е живяла преди сама. И аз вече съм живяла тук, затова малко знам какво става. Трябва да опаковам всичко, защото правим checking out днеска от хотела, в който сме стояли до сега. После отиваме до стаята, да оставим целия багаж. След това отиваме до Ikea да купим креват и не знам дали знаете, в Америка most места са unfurnished, което значи, че няма мебели в стаята, затова трябва всичко сам да си купуваш, което е малко проблем, защото е досадно, ама нищо. Ще ходим в Ikea. Трябва ни креват и други неща. Ще видим. Идвате с мен и ще ви покажа какво ще става. Сега чакам си сестра ми в училище. Тя идва след малко и ще тръгнем. И чакам. Let's pack. Finally се в таксито и отиваме в стаята. Има много задръстване и едва стигаме. И е много топло, жега и... Чувате колко е шумно в Нью Йорк. Ще престана да протестирам, защото няма за какво, ще стигнем. Добре, стигнахме до буса, който ходи до Ikea, ама пак го няма. Но. Казахте ми, че не, ама. Уча се и от вас. Чакаме, няма нищо. Typical. Ужас. Няма да познаете какво е станало. Всичко сме открили и искаме да вземем за delivery всичко, ама казаха, че трябва 3 до 4 дни и трябва ни за до вечера. Трябва някъде да спиме. И имаме този mattress, как се казва на български, не знам. Вижте колко е голям, виждате ли всички? И вижте аз колко съм малка. Сега трябва да качиме този матрак, сетих се думата, в такси. И после след таксито трябва да го качиме по стълбите. Има 4 floors, не знам на български как е floors. И не искам и да знам. Не базикам се много съм изморена и имаме всички тези неща. Трябва да ги качиме и да ги изгубиме. Wish me luck. Ужас, вчера беше много интенс. Трябваше всичко да донесеме догоре и успяхме. Не знам как успяхме, не ме питайте как успяхме, но успяхме. И ще ви покажа матрака, който донесахме от Ikea в такси догоре. 4 floors. Ето го. Успях. Ще успях. Come on, it's me. Трябва днеска да сглобиме всичко друго, което е останало и трябва да отида да купа adapters, не знам как се казват на български, адаптори за струя.
тока. С тези езици, боже господи. За тока, защото всички chargers са ни европейски, затова не можем да ги ползваме. Great! И трябва да свърша този влог, да правя editing и да го кача днеска до 2 часа. И нямам ток. Затова отиваме в Home Depot, което е за такива неща и айде да ходиме! И само да кажа, че сега само забелязвам, забелязала съм и преди, ама сега колко зле говоря на български. Искам много да се извинявам, защото просто се мъча се малко, ама нищо, няма веза. Си, това беше сръбски и това беше английски. Виждате ли по какви стълби трябваше да ги качваме всички тези неща? 1, 2, 3, 4 и 5. Представяте ли си колко беше трудно? И почти не стана метрака, ама стана. Ужас. Добре, айде сега ще ходим да вземе Red Velvet Oreos. This is what life is about, honestly. Take 2. За това се живее живот. Нов ден днеска отиваме до Dunkin Donuts и после ще сглобяваме легло, имаме да сглобяваме, имаме няколко шкафове да сглобяваме. Днешния ден сглобяване и кафе. Сандра, кажи hello. Питат всички дали говориш български. No, sorry, I don't. I speak no Bulgarian. Sorry. Говори. Big iced latte с vanilla syrup. Да ви покажа терасата, която имаме тук горе, много е хубава. Има цялото това место, както сте видяли. И има даже такова место малко, да можеш да си слагаш plants, как беше? Plants, тези. Цветя и дразни. Не знам как беше plants, ма разбирате какво искам да кажа. Виж колко е сладко. Всяко има по едно и може да си прави каквото си иска. И да ви покажа view. Клетката. Как е? Гадно ли е? Всички на YouTube, когато гледате, знаете, че американски сладкиши са отвратни. Наши американци може би гледат. Какво искаш да кажеш на тях? Те не могат да говорят български. Да. Малко се усмихни и изяж да не знаят. Добре, ще дам, как се казва? Message на Americans. Americans, your candy nasty. I guess they're Red Velvet Oreos са гадни. Всичко е гадно. Това мислих, че е good, отвратно. И кои други купи? Their brownies са absolutely horrific. Дай по-близо да видим, изглеждат много хубави. Изглеждат хубави, ма са disgusting и имат много weird taste. Малко говоря mixed. Нищо, разбират. Ако дойдете в Америка, не ще да гадости. Тук ще приключа този влог за днеска. Надявам се да ви е било интересно. Знам, че нищо интересно не е станало, но надявам се да ви е било интересно. Абонирайте се, ако искате, ако ви интересува да гледате такива видео, и ще има и други на български. И направете лайк видеото, да знам, че ви е харесало, да знам да правя още. И да, надявам се да имате прекрасна нощ и надявам се да се видим в следващото ми влог или видео. Както казах, решила съм да правя едно видео на български и едно видео на английски всяка седмица. Лека нощ и чао за сега! Можеш ли да говориш български? Както виждаш, опитвам се, колкото мога. Нямам нищо общо с Америка, аз съм си българка и сърпиня.